Константин Зимов се казвам. На 28 вече. От кога лета? 2 години вече. Като че ли станах. А защо? Не съм се замислял на концепцията, защо. Ти току-що кацна, ще разкажеш ли как беше този полет? Този беше доста интересен полет. Имаше и крос-кънтри част, имаше и сив част. Забавно. Като цяло. Погледнах и другото езеро по едно време. И това щях да го видя отблизо пак по едно време. И така. Ще ни кажеш ли защо си на сив курс? За да се опитам да разбера всъщност какво е това над главата ми, какво може, какво не може, какво трябва, какво не трябва. Като цяло да си увелича безопасността при летене. И какво си научил? За себе си, за крилото, за летенето. Адски много работи. От момента, в който почнах да лета, до момента, в който стигнах до сив курса, това нещо беше сравнително имагинерно за мен отгоре. Мисля, то летеше, ама не съм убеден защо и какво точно би могло да му се случи. Докато курса дава реална представа за нещата. И след курса как се чувстваш като летиш? Има ли някаква промяна? Доста по-сигурен в себе си. Със сигурност. Ако би ли препоръчал този курс на някой друг и ако да, какво би му казал това? С думичките. Със сигурност бих препоръчал този курс на всеки, който тръгва да лети. Какво бих му казал? Да си вземе памперси. Финансирането е голямо понякога. Иначе... Да. Сигурно ще го препоръчам. Благодаря. Моля.